Окей, здравейте на всички! Да знаете, правя това бързо клипче, за да ви покажа нещо. Днес намерих спаунър. Тон-тон-тон! Знам, че не е толкова за възхищения, но сега ще ви го покажа. Копаех я, копаех, и тандарара! Скелетон спаунър! И да му знаете, целият бяг в стрели. Да, това е една синглплеер. Един синглплеер, който няма да правя поредици. Да, често е пратено браго. На който няма да правя поредици. Просто не искам, но трябваше да почна заради скелета от спаунъра. Не знам защо не почнах, просто те ми хрумна. Дандарадинг, намерих си скелета в спаунър, докато търсих диаманти. И така, смятам да направя нещо с скелетен спаунър. XP ферма. И ако някой може да ви каже някой клип за такава XP ферма, как се